15 септември. Отдавна тази дата в България се свърза с първия учебен ден. За някои то е голяма крачка, за други то е поредна стъпка. За някои е щастие, за други не толкова. Първокласници се радват, родители плачат. Осмокласници плачат, родители се радват. Разнообразие да има. Добре де, но какво му е толкова интересното на 15 септември? Ще стигнем и до там. Да ви представим накратко нашето училище и как мина за нас, учениците от 12-ти клас на НПМГ, последният ни първи учебен ден. НПМГ. Националната природо-математическа гимназия. Дълго име. В гимназията учат около 1000 ученика, разпределени в 5 профила. Математика, физика, химия, биология и география. Имаме многобройни успехи на национални и на международни форуми. Печелили сме и продължаваме да печелим. Харесваме си училището. Целият колектив работи за нас, учениците. Всеки си има своята област. Всеки е завладян от любимата си наука. Всеки смята, че тя е най-важната. Е, има и хора, на които не им пука. Винаги има. И все пак, може да сме различни, но някои неща ни обединяват. Всички сме ученици и всичко започва от един ден. От първия ден. Кой е той? Ние учениците. Ние си имаме един първи ден. По-специален. Ден, в който се запознаваме с нови хора. Срещаме стари приятели. Ден на малко тъга към изминалата ваканция, но и радост към срещата ти с съучениците. Тях учебна година. А на осмокласниците успешен старт. Много сили и воля, защото всяко начало е трудно. Но всяка преодоляна трудност е стъпка към успеха. Успехи. Искам да се обърна с пожелание за здраве и успешна работа и към служителите и помощния персонал на гимназията. Честа и да се слава Станева Антония Баракосова, също вече наши бивши възпитаници. Изключително успешно беше предъл импулс и воля за успех. Вдъхновяват ми резултатите, които постигнахме през миналата учебна година. От 22 възпитаници, 120 години.
Уважаеми колеги, ученици, родители и гости. Като цяло, тогава някакси настроението е весело, приятно, усещаш хората. Забавно ти е. Е, и малко притеснено понякога. И въпреки, че се присмиваш на извисени неща, сякаш наистина усещаш как започва нова страница от живота ти. Ден, в който си поставяш отново цели и стремежи, обещания и надежди. Ден, в който всичко започва наново.